Здравей, Юлиан Лесев се казвам, семейен, имам дъщеричка, която много се разбираме с нея и работя за компанията Lyrex. Бях втори курс студент, излезнах от един изпит щастлив и видях една обява, търсим млади студенти и аз реших, че съм млад студент. И това трябва да е било 98 година и горе-долу тогава съм част от компанията Lyrex. Може би месец след като завърших, започнах в Lyrex и така до ден днешен. Казвам се Стоян Атанасов Шахов от град Бургас. Работя в Lyrex. Стоян извън Lyrex, Стоян Атанасов Шахов, баща на 2 деца, близнаци, семейен, на 46 години, 105 кг, с 2 диоптера. Казвам се Николай Трифонов, ръководител съм на отдел програмно осигуряване. От 20 години съм в компанията. Определям се като емоционален човек, лоялен и готин. Казвам се Николина Петрова и съм ръководител на направлението управление на проекти. В Lyrex съм от 10 години. Не бих казала, че е точно авантюра. Исках да се реализирам в сферата на управлението на проекти. Преди това се бях занимавала с това. Покрай наш общ приятел научих за тая възможност. Кандидатствах, ме одобриха и така започнах. Аз съм Десислава Димова, работя от 6 години в Lyrex, в офиса във Варна. Длъжността ми е оперативен счетоводител. Но не е толкова сухо, колкото звучи. Делян Генков. Кой е Делян? Делян е служител на Lyrex през последните 20 години и мрежов консултант. Казвам се Велина Топалова и работя в Lyrex от почти 10 години вече. В момента отговарям за бизнеса на компанията в публичния сектор. Те си извън Lyrex е луда, има много щури идеи, забавна, има супер много приятели. Извън Lyrex съм баща на 2 дъщери. Аз съм човек млад, който обича да се забавлява и обикновено обичам да не мисля за работа и да се занимавам с неща различни от това, което правя ежедневно в офиса. Казвам се Георги Керчев и съм ръководител на звено сървърни услуги във Варна. Моята авантюра с Lyrex започна 2004 година. Вече почти 12 години. И стана съвсем случайно. Казвам се Ангел Иванов и съм в Lyrex от 8 години. В момента изпълнявам няколко длъжности. Търговски директор на Lyrex High-Tech, General Manager на Lyrex Skopje и управлявам тръжния отдел на Lyrex. Георги извън работата е човек женен с 2 деца, които го забавляват всеки ден. Казвам се Екатерина Стамболиева. От 3 години съм в компанията и длъжността, която заемам е координатор сервиса. Мисля, че беше 2007 година. Завърших специалност компютърни системи и технологии и бях решил да работя точно по тази професия. Как започна? Аз бях директор в Vivatel. Точно тогава решиха собствениците да препродават компанията и тогава така случайно си говорих с Диди Илиева и тя каза, защо не дойдеш да пробваш тук как можем да работим заедно и аз дойдох и почнахме да работим заедно.